Като християни, ние знаем, че Исус Христос ни предупреди за последните дни и че трябва да сме готови за Неговото завръщане. Но как можем да бъдем сигурни, че живеем в последните времена? Какви са доказателствата, които Бог ни дава, за да разберем това? На първо място искам да започна с Божието Слово. В Матей, 24 глава, Исус говори на учениците си за признаците на последните времена. Той казва, че ще има войни и слухове за войни, земетресения на различни места, глад и мор. Виждаме ли тези неща в днешния свят? С нарастващи конфликти в различни части на света, природни бедствия, които стават все по-чести и по-разрушителни, и глад, който поразява милиони. Не е ли това ясно доказателство, че пророчествата се изпълняват пред очите ни? Също така, нека да не забравяме и предупрежденията за измамниците. В Матей, 24 глава, стих 11, Исус предупреждава, че много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. Днес сме свидетели на това как лъжливи учения и култове набират популярност, подвеждайки хората далеч от истината на Евангелието. Това е още едно доказателство, че последните времена са вече тук. Не трябва да забравяме и духовната битка, която се разразява в нашия свят. В Ефесяни, 6 глава, стих 12, Павел ни напомня, че нашата борба не е против плът и кръв, но против началствата, против властите, против световните господари на тъмнината на този век, против духовните сили на нечестието в небесните места. Днес виждаме как тъмнината се опитва да нахлуе в обществото ни, като се опитва да промени моралните стандарти, които Бог е установил. Ние виждаме как в медиите, в образованието, в политиката и дори в църквата се опитва да се промени Божието Слово. Но това е част от духовната битка, която предшества последните дни. Едно от най-големите доказателства, че последните времена са тук, е нарастващото преследване на християните по целия свят. Исус ни предупреждава в Матей, 24 глава, стих 9. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убиват, и ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. Днес християни по света са преследвани заради своята вяра. Те са затваряни, мъчени, а някои дори умират заради Христовото име. Тези мъченици са доказателство, че живеем в последните времена. И така, какво трябва да направим, знаейки, че живеем в последните времена? На първо място, трябва да останем твърди във вярата си. В Лука, 21 глава, 28 стих, Исус казва: когато започне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото избавлението ви наближава. Това е време не за страх, а за радост, защото знаем, че нашият Спасител идва скоро. Трябва да продължим да се молим и да търсим Бога с цялото си сърце. Бог ни обеща, че ако го търсим, Той ще бъде намерен от нас. В Летописи, 7 глава, стих 14 се казва: и народът ми, който се нарича с моето име, се смири, помоли се и потърси лицето ми и се обърне от нечестивите си пътища. Тогава ще чуя от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята им. Нека да бъдем този народ, който се моли и се покайва, защото Бог е верен и ще ни изцели. Това е също време, в което трябва да сме смели и да споделяме благовестието с другите. Исус ни даде великото поръчение да отидем и да правим ученици от всички народи. В тези последни дни имаме възможността да бъдем светлина в тъмният свят. Нека не пропускаме възможността да споделим Христовата любов и Неговото спасение с тези около нас.
Скъпи брати и сестри, в тези бурни времена е лесно да изпаднем в страх и отчаяние, но нека си припомним обещанията на нашият Господ. В Исаия, 41 глава, стих 10 Бог казва: „Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твоят Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подкрепя с праведната си десница.“ Нека тези думи на утеха и сила проникнат в сърцата ни и ни дадат мир. Господ е с нас във всяка буря и никога няма да ни остави. Когато виждаме знаменията на последните времена около нас, нека не се страхуваме, а да се уповаваме на Божието присъствие и Неговата милост. В тези последни времена, когато светът около нас се тресе и променя, ние имаме нужда от силата на общността. Нека не се откъсваме един от друг, а да се събираме като тяло Христова. В Евреи, 10 глава, 24 и 25 стих ни се казва: „И нека се грижим един за друг, така че да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава.“ Като вярващи, ние сме призвани да се подкрепяме, да се молим един за друг и да се насърчаваме към вярата. Събиранията и молитвите с нашите брати и сестри не само ни укрепват духовно, но също така ни напомнят, че не сме сами. Ние сме част от нещо по-голямо – Божието семейство. И в това семейство ние откриваме подкрепа, любов и мир, дори и в най-трудните времена. Когато разбираме, че живеем в последните времена, това ни подтиква към по-дълбока лична рефлексия и стремеж към святост. В 1 Петър 1 глава стих 16 Бог ни призовава: „Бъдете святи, защото аз съм свят.“ В тези дни на подготовка за Неговото завръщане, нека да отхвърлим всичко, което ни отделя от Бога. Греховете, привързаностите и всичко, което ни пречи да бъдем напълно посветени на Него. Това е време за покаяние и промяна на сърцата. Бог ни призовава да се обърнем към Него с чисти сърца. И ако има нещо в живота ни, което знаем, че не е угодно на Бога, сега е времето да се покаем и да се обърнем към Него. Бог е верен и справедлив и Той е готов да ни прости, когато дойдем пред Него с съкрушено сърце. Нека си припомним думите на Исус в Лука, 12 глава, стих 40. „Затова и вие бъдете готови, защото в час, когато не мислите, човешкият син ще дойде.“ Нашето предизвикателство днес е да бъдем винаги готови духовно, емоционално и морално за срещата с нашият Господ. Не знаем деня или часа, но можем да сме сигурни, че Той идва. Как ще ни намери Господ? Ще бъдем ли като мъдрите девици, които имаха масло в своите светилници, или като глупавите, които не бяха подготвени? Нека да се стремим да сме подготвени, като поддържаме нашата вяра и светлина жива. Дори и в тези трудни времена, ние имаме толкова много причини за благодарност. Бог ни е дал своята благодат и милост и ни е спасил от греха чрез жертвата на Исус Христос. Ние сме благословени с Неговото Слово и с присъствието на Святия Дух в живота ни. Нека винаги да имаме благодарност в сърцата си, защото знаем, че всичко, което Бог прави, е за наше добро и за Негова слава. В Римляни, 8 глава, 28 стих се казва: „И знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение.“ Това е нашата надежда и упование. Дори когато не разбираме всичко, което се случва около нас, можем да сме сигурни, че Бог има контрол
и Неговите планове са съвършени. Това е и време, когато трябва да се фокусираме върху изпълнението на Божията мисия. Какво иска Бог от нас в тези последни времена? Как можем да служим по-добре на Неговото царство? Всеки от нас има уникален дар и призвание, което Бог ни е дал. Нека да не губим време, а да използваме всеки ден, за да изпълняваме Неговата воля. Нека да продължим да се молим за спасението на душите, да помагаме на нуждаещите се и да показваме Христовата любов на всеки, който срещнем. Това е нашата мисия и нашето призвание, докато чакаме завръщането на нашият Господ. В заключение, нека се утвърдим в нашата вяра и надежда в Господа. Нека да гледаме с радост и очакване към деня на Неговото завръщане, знаейки, че това ще бъде ден на велика победа и радост за всички, които го обичат. Да бъдем бдителни, готови и изпълнени със Святия Дух, защото времето е близо. Нека Бог ни благослови и укрепи в тези последни времена. Нека да останем верни до край, за да можем да чуем думите на нашият Господ. Добри и верни слуго, влез в радостта на своят Господар. Амин.